22 ноември 2008 година. Светът се готви за поредната ексклузия. В глобалният радиоефир стартира един нов епизод. Ексклузивни суперзвезди пред микрофона на едно предаване за забавлението на един форум. Очаквайте купища, секс, аристократизъм, музика, литература, разврат, топлина, интриги, клюки, чартбрейкъри и олдгрувери, сензации, награди, директни включвания от горещите точки на вселената. Секс, драми, лукс, нечувани истории и лични изповеди. Най-популярните форумци застават пред микрофона на най-доброто радио. Специално за вас и само сега Snake Peek на абсолютното форумно събитие на сезон Есезима. Сценарият на Арни Дримър. Бъдете единствените, които ще надникнат в първата глава от предстоящия блокбъстър, плюс обширно интервю с гениалният творец. Не отсъствайте без извинителни причини от редовните епизоди на любимото ви предаване. ММ Хит Радио представя втори епизод от втори сезон на Властелина в глобалният ефир. Версай.